Това го видях. О, не мога. Видя ли ми тимейтите колко са адекватни? Видях как някой бутна бургера, брат, и падна и умря от по-деми. Мука го бутна, брат. Абе, какво е, човек? Аз виждам Милка се върти в кръг, аз ще има си взема зиплайна. Брат, какво се върта в кръг? Вие седите там и се чуете някакъв лаунчпад, къде е половин час. Зиплайна трябваше да И падне. накрая не казват нищо, брат, и той идва към мене се засилва. Мух, ти си най-големият. Трона, брат, всичко трона мука, брат, аз го видях. Той буквално нищо не каза, вика отивам да взема зиплайна, брат, нищо. Идва, засилва се към мене, брат. И аз съм такъв, брат, толкова, какво прави са? Е, ти просто скочи, аз отивах тъкмо за него, ти си Не пусна в мене. скочих, аз ходих към вас, брат, и ти реши да тръгнеш към мене. Бате, вие сте маймуни грешно еволюирали. Брат, ти си маймуна грешно еволюирал. Какво седиш там и се Бате, чуеш в момента трима човека ми се подиграват на лично. Трима човека ми се подиграват на лично в момента, как да ти го обясня? Брат, ама ти беше... В смисъл, със сигурност сте го изиграли много добре до тогава, но излизането от Лут Айланда е било, брат, някакво... Трагедия, брат. Аз още от началото знаех, че трябва да се зипнем надолу, ама он скенер вика, не е лаунчпад. Там нема лаунчпад, бе, глупак. Чай малко гледам да прекле... Не бе, бате! На стрима се видя много добре как го... Уникално се видя, да. Аз буквално фейл офнах, брат.